Yeah. Mic checker. Check it, check, yo. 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 Check it, check. Oh. Според по-старите. Проверка на микрофона, Съедно преди да започнем пак. Според по-старите, хип-хопа е акт на вандализъм, но за много от младите е форма на активизъм. Тяхна собствена естествено изразно средство, непосредствено идващо от протест или тежко детство. Лесно е да съдиш нещо, което не познаваш, да нараняваш, е човешко. Божествено е да прощаваш, да продължаваш напред, навред да разпространяваш, че даже да те мразят, пет пари не даваш. Ежедневно в борбата съм буден, до последно не лъка стрелата съм и ми е все едно дали ще изчезна безследно или с гръм и трясък. Никога паса басът превръща твоята кула в пясък. Пълен бяс, пореден трус, последен тласък. В очите с блясък, в гърдите с крясък. Леко рязък, какво ти казах, помни. Живей така, че на смъртното си легло да гледаш 3-часов филм, а не отрязък. DJ, брекъри, MC-та, райтери, пълни с идеи по улиците, търкат грайпери на кецове, в елементите спецове. Чудесно е, щом се съберем, изкуство да творим, лесно е. Нов век, младеща на самотек, не ти ще похвалите към културата, покажи респект на злото диктатурата, събар един добър човек. Всичко започва просто с майк чек. Не се срамувай себе си да изразиш по начин, който за някой друг на вятър работа би бил равнозначен. Прозрачен е всеки такъв, опитваш се да пусне кръв на градската урбан култура и да я превърне в стръв. За акулите, критиците са сред единиците, нулите, няма какво да им се чудите. Да губите време в съмнения и компромиси не дейте. По-добре танцувайте, рисувайте и пейте, щото кармата не я е грижа, къв е твоя ранг. Всяко действие има последствие, живота е бумеранг. Всеки негативен акт спрямо сестра или брат, искаш или не, предсаква бъдещия ти стандарт. Тарикат си днес, утре ще си наигран. Мислите от сега, събери си, или утре ще си разпеля на хиляди парчета от младежи, чието таланти до вчера ти бяха смешни. DJ, брейкъри, MC-та, райтери, пълни с идеи по улиците, търкат грайпери на кецове, в елементите спецове. Чудесно е, щом се съберем, изкуство да творим, лесно е. Нов век, младеща на самотек, не ти ще похвалите към културата, покажи респект на злото диктатурата, събар един добър човек. Всичко започва просто с майк чек. Рапът не е само псувни, не слушай злите езици, отвори очи и различи графито драсканиците. Много даскали и даскалици все се карат на младите, които в тях се изразяват. Посяват семето на съмнението в поколението, в чието ръце е бъдещето, в чието ръце е решението. В ръцете им е лека против разединението, но са потикнати към разрушението. И вместо да творят, сами осъждат кефа си на смърт. Всеки сам трябва да открие своя път в спортуването, в диджейнга, брейкденса, рапа и рисуването на графити, нарисувани чувства по стените. Добрите мисли са като мая, трябва да втасят, за да мога да опека хляб и за моята маса. Като меласа сладък и рапа ми в рака блясък. Готов съм за ордите, Саурон, нека влязат. DJ, брейкъри, MC-та, райтери, пълни с идеи по улиците, търкат грайпери на кецове, в елементите спецове. Чудесно е, щом се съберем, изкуство да творим, лесно е. Нов век, младеща на самотек, не ти ще похвалите към културата, покажи респект на злото диктатурата, събар един добър човек. Всичко започва просто с майк.